Ден преди провеждането на 60-тия извънреден събор на Българския лекарски съюз, доктор Стефан Константинов заяви, че дневният му ред не отговаря на пулса на здравеопазването. Лекарите са сблъскани с проверките на касата, менеджерите са сблъскани с намалените бюджети, с непрозрачността и несигурността в утрешния ден. А същевременно Лекарския съюз ще ни занимава за пореден път с дома на лекаря, с акредитационни съвети, с комисии, с експерти. Дълговете на болниците категорично ще растат, а качеството на медицинските услуги ще спадне, алармира доктор Дечо Дечев. Според новите правила, въведени от Здравната каса, болниците работят само с месечни отчети, а заплащането на надлимитната им дейност се отлага във времето. Доказателство за това е приетото решение, че надлимитната дейност за месец март на практика ще бъде изплатена в най-добрия случай през месец юни. Тоест 3 месеца ние ще трябва да чакаме някъде около 30% от оборота, който сме извършили. Така че при всички положения тези 30%, които няма да получим като приход, ще се отрази върху плащания към наши договорни партньори. В някои случаи плащания на месечните възнаграждения на персонала. Според представителите на Сдружение Български лекар, има табу върху публичността на плащанията, които се извършват от страна на Здравната каса към отделните болници. Това създава предпоставки за съмнения в непрозрачни действия и финансиране на определени болници.